И здравейте, почитатели на YouTube! Днес ще ви покажа как да си сложите плагин в вашия Mata сервер и как да станете админ. Така, първо отваряте официалния сайт на Mata. Пишете просто Mata и давате Enter. И то ще ви излезе първото отваряте официалния сайт. Ето. Така би трябвало така да изглежда страницата. Ето я, или сайта на Mata. Така, отваряте Map and Mods. Така, тук изчаквате, между моят компютър малко по-бавен, защото е стар. Давате Resources и тук пишете плагина, който искате да сложите. Добре, сега. Това са ми, примерно, ето този, аз вече съм го изтеглил. Тук си пишете, примерно, DocMod. И, примерно, вече можете да имате куче. Ето, така. И давате тук Download Latest Versions. И аз вече, и то ще ви излезе, ето този изтеглен архив. Ето. DocMod. Така, преди това си спирате сървъра. Влизате в папката на вашия сървър, трябва да я имате. Така, давате Mods, Deathmatch, Resources, Plugins, ако нямате папка си създайте. С такива така по-правите скоби. И тук вече можете да сложите този архив, т.е. мод. Слагате го в Plugins и така. Кръщавате си го по начин, който да си го знаете вие, ще кръстя само Doc. Така. Отваряте Mata сервер с WordPad. Не, аз така го отварям. И отивате най-долу в страницата. Така, копирате си едно, това може първото и е така. И си го поставяте втори път. Така, тук го изравнявате с другото. Ето така да имате две еднакви. Само че тук това си го изтривате и пишете Doc. Или както сте си го кръстили вие. Давате запазване, да. И вече щом си пуснете Mata сервера, вие ще можете да имате DocMod. Ще ви кажа как да си отворите DocMod. Отваряте си там Site и пишете Doc. Гласите си кучето, каквото искате да е. След това отваряте F6, натискате Spawn и то ви се спамва. Така, как да му променяте? Така, като натиснете английско P или българско, да, английско P, то сяда или става. Като натиснете P, то сяда и става. Така, отивате, за да станете админ, ето я папката сервер, давате пак Mods, Deathmatch и ето това ALK. Така, отвори, защото понеже на мен ми за така. И това са ви всички групи ALK. StopMod, StopMap, това са ви, мисля, че командите за конзолата. Така, това са ви всички групи, Everyone. Т.е. за юзерите, за модератор, супер модератор, админ и конзола. Конзола е най-големия ранг. Map Editor, това е да контролира рейса и тук вече другите не ги пипайте. Така, копирате си, примерно, ако ще дадат на някой модератор, си копирате за модератор. Ако админ, ако супер модератор, супер модератор. Така, и си копирате, примерно, ето това, Web Admin. Така, задължително трябва да си знаете юзера в играта. И го поставяте пак, за да имате две такива. Така, и давате така. Тук идвате и изтривате това. И пишете
user, точка и вашето име в играта. Съответно, моето е ето го. Копирам го. Няма да го копирам. И поставяте тук. Давате, само че вие давате запази, аз няма да го запазвам, защото имам вече админ. И пускате си МТА сървъра, така ако нямате логин панел никакъв, първо, ако още не сте си влезли в сървъра, първо трябва, разбира се, регистър, логин и тогава, като натиснете П, ще ви излезе админ панел. Надявам се да съм ви помогнал. Аз бях Валери Бог. Бърках се. Това ми е стария канал. Аз бях Турбо Геймър. И очаквайте новите ми клипове скоро.